Гайс, много искам да говорите, но сега ще дойде Ваше Величество и няма да говорите, няма да ме притеснявате. Моля ви се, то да не ме сложи племнята и да ме удря в шамари с кабел. Моля ви се, имам, ако искате ли да видите беляк, много ми боли, казвам ви. Моля, много ви благодаря. Сега ще отивам да си взема червената лока. Ще видя, ще ми изберете размер. Коя избирате? Тази на цветя и камъни или тази туника? И аз си мисля, червената много ще ми ходи. Сега ще дам на пауза.